Да, сега предстои групата да се подреди, за да може да поднесе цветя пред паметника на Димитър Благоев. То иначе то 6 април. Тъкмо се центрирам и ти се... Сега трябва да всеки Започват поднасянето на цветя. Господинът, който виждате с карамфилите и костюма, е представител на президентството в Северна Македония. А зад него е господин Мицковски. Сега тук ще има нещо като реч. Приятели на македонците, аз съм Стоян Герасимов, един от жертвите на комунизма, които бяхме съдени за това, дека сме македонци. На нас не ни даваха право да кажем, че сме македонци, а и не само да кажем, но и да не мислим, че сме такива. Никой не сака да има македонци. Защо? Защо македонците са основата на Балканот. И ние знаем дека уния македонци, кои не се срамуваха да кажат дека са македонци, те явно заявиха насекъде дека са македонци. Един от них е Димитър Благоев, познат на сите македонци и други. Той не се пострами да каже дека е македонец. Така и аз сакам и ние да не се срамиме, да не се криеме дека сме македонци, да не се двоиме от Македония. Само така можем да сме заедно и да победим все, що е пред нас. Пред нас е истината, а истината никогаш не ослабна. Тя е хулена, изопачавана, но никогаш няма да остане покорена. Истината е живота. И ние живееме с надеж дека рано или късно македонците ќе добият уния права, що го имат сите демократични държави. Ние имаме право на това. Целият живот ни е бил на борби срещу уния, които не сакат Македония или я сакат да я приземат. Но ние я сакаме нашата Македония и не се срамуваме дека сме македонци. И ви молям, не се срамете никогаш. Това е за нас гордост. Точно, браво! И Бог да не благослови. Браво! Стоя? Герасимов. Кой ќе поднесат китки да заповедат? О, професор има много.
И Христо Масанов е професор. Пак он е доцент, да не ги и Константин Филип, после Филип, не професор. Да дават обширни интервюта и платят глупи. От такви професори не може да се развива. Я, че вие говорихте в клуба. Да. Къде сте първо? Как се казва? От Петрич се казва Милан.